Последното видео, което качих, наистина избухна. Не съм си представил, че някога ще кача видео, което само за няколко дена ще може да се конкурира с гледанията на най-големите български ютубъри. Радвам се, че клипът ви хареса, но това, което много от вас не харесаха, е дългата пауза с качването на следващото видео от мен. Днес обаче отново съм тук с ново видео. Ударете по един лайк от радост. Неусетно минаха 2 месеца от качването на клипа за Стани богат. 2 месеца, в които тази курица се стоеше и заблуждаваше хората, че могат да очакват видео от мен всяка седмица. Много исках това видео да не е някаква си бейсик класация, която седейки по другите в канала ще избухне. Исках да кача нещо от рода на видеята, които правих преди да кача тези класации, като знам, че това видео няма да достигне до същия успех като гледаемост, защото няма да е някаква си кликбейтваща класация, в която да изброявам рандом неща. Днес във видеото, което очаквахте повече от 2 месеца, ще ви покажа част от нещата, които не харесвам в може би най-бързо набиращото популярност приложение в света, а именно TikTok. Набързо да кажа, че това, което ще чуете, е мое мнение, като не очаквам всеки да мисли като мен, но също така и предполагам, че ще има и хора, които ще са на същото мнение. Но вие, ако имате някакво мнение, пишете долу в коментарите! Първото нещо, което не ме радва, е начинът, по който потребителите и TikTok правят известни и популярни хора, които кажи речи не правят почти нищо. Мисля, че ще е по-добре да не говоря по този въпрос за хората от българския TikTok. Преди повече от година се появи това момиче, което избухна, правейки видеа, в които танцува танците в TikTok трендинга. Тогава, както и сега, е имало много други хора, които са се занимавали с абсолютно същото нещо. Просто мърдане на крайниците. Но явно конкретно това момиче заслужава най-много да добива все по-голяма и по-голяма популярност, като в момента е най-следваният човек в тази социална мрежа с над 100 милиона последователи. Много от вас ще се съгласят, че има много повече хора, които правят наистина готини, качествени и креативни неща, които биват много недооценени, като някои дори не могат да достигнат до повече от 5000 човека, да кажем. Докато това момиче просто включва камерата, записва се 15 секунди и качва клипа в профила си и трупа милиони гледания. Но има един човек, който я бие по нищо правене, но въпреки това получаване на хайп. А именно сестра й. Да, точно така, това са две сестри, казват се Чарли и Дикси, но вие това го знаете, като по-голямата, да си го кажем, стана популярна главно заради по-малката си сестра. В момента, ако не се лъжа, тя е четвъртия най-следван тиктокър, като става известна с... Дори не знам с какво е станала известна. Явно наистина е, защото просто е сестра на Чарли. Но не, не, кефят ти се хората, като аз лично не знам защо, при положение, че във видеята си не прави нищо. Нито танцува, нито нищо. Та да, според мен тя е кралицата на тиктокърите, които не правят нищо, но въпреки това хората им се кефят. Или пък не? Преди няколко месеца се появи това момиче, което си мръдна главата няколко пъти, като хората много харесаха това. Не, буквално, това е клипа. Аз себе, ти себеш, той себе, ние всички себем, те себет, то себе, тя себе. В момента това е най-гледаното и най-лайкпано видео в платформата, като след него, явно след като е разбрала, че това се харесва на аудиторията, тя продължава да прави такива видеа, като за момента тя има цели 55 милиона последователи. Доста често срещам хора, които продължават да спорят за това, кой от Чарли и Бела е по-добра. Като моя въпрос е, в какво да е по-добра при положение, че и двете не правят нищо? Абонирайте се, Мангали! Ема!
Следващото нещо, което не харесвам в TikTok, едва ли ще е направило кой знае какво лошо впечатление на повечето от вас, но нещо, с което не съм съгласен, е контент креаторите в TikTok да правят пари от видеята, които качват. Пари в TikTok се правят по три начина. Ако видеото, което си качил, е спонсорирано от някой, ако си събрал достатъчно голям брой последователи и така да правиш пари от гледаемостта на видеята, които правиш, и когато някой потребител ти даде пари, докато предаваш на живо. Не съм съгласен с първите два начина. Според мен видеята в TikTok не трябва да носят пари на креаторите, защото TikTok е платформа, в която искаш като влезеш да забравиш за проблемите си и да разпуснеш, а не да гледаш някой, на който са дали пари да рекламира даден продукт. Нали? TikTok не е или поне не трябва да е платформа, в която хората да качат спонсорирани видеа, чрез които да се изхранват. Както казах, TikTok е платформа, в която да изразиш себе си, да забавляваш голяма аудитория благодарение на TikTok, до която ти лесно ще достигнеш. Мога да ви дам пример за човек, който прави видео, в което не прави нищо, но знае, че ако качи видео, ще събере милиони гледания, от които и ще изкара пари. Това е именно сестрата на Чарли Д'Амелио, Дикси Д'Амелио, която, както казах, не прави нищо особено в видеа. Си. Дори е правила видеа, в които буквално нищо не е правила. Предполагам, не това е нещото, което искате да гледате, когато влизате в TikTok. Знам, че ще има въпроси от рода. Защо хората, които правят видеа за YouTube, могат да правят пари от гледанията си и от спонсорства, а TikTokerите не? Отговорът е прост. Първо, за да направиш едно качествено видео в YouTube, което да достигне до голям брой хора, почти винаги се изисква много труд, работа и инвестиция. И второ, когато ютуберите правят спонсорирани видеа, те освен реклама на даден продукт, правят и контент, който забавлява хората, като по този начин хем аудиторията, хем криейтъра са доволни. Като изключения правят спонсорираните видеа, в които през цялото време се боготвори дадено нещо, за което са дадени пари да се рекламира. Ви споделя, че има мой собствен промокод GERY5, който ви осигурява 5% от старта игра с страхотни награди, като ето тези свичери, с които сме облечени, чаши хепи отбора, както и ето този термос, раница, шап. За училище ще са много удобни тия раници. И светът? Да, светът. И светът са много... На вас двамата съм ви избрала хепи хрупка бургер, за мен е хепи бифбургер. Надявам се да ви хареса. Това ми е любимия бургер на мен. Аз всичките бургери ги обичам. Едно, две, три. Докато, за да направиш видео в TikTok, което да се разпространи, в 99,9% от случаите не се изисква кой знае каква инвестиция и труд, за да направиш клипче по-кратко от 60 секунди. Добре да е, ако рекламното видео се направи по креативен начин, тогава можем да се стиснем ръцете, но ако видеото ти е като Здравейте хора, днес ще ви покажа крем за лице, който много харесвам. Вижте го колко е готин. Купете си го от линка в билото ми. На майките Нека се пак по-изискани за край. Е, по-изискани на къде? Ето как TikTok ще стане по-добро приложение. Буквално... Не им ги махат. Последно, да вкарат реклами. Ще е малко досадно, но креаторите ще получават кеш. Питам! Кой ще им даде пари? Кажете ми! Кой ще ги издържа? Друго нещо, което не харесвам, е съвкупност от неща, които ще обединя в едно. Това е именно алгоритъма на TikTok. Като в това число влизат следните неща. Първо, видеята, които ми излизат, в 90% от случаите граничат с тъпотата. Като трябва да скролвам, докато намеря нещо готино, за което съм влязъл в приложението. Второто нещо, което не харесвам в алгоритъма, се припокрива с първото нещо, за което си говорихме в клипа, а именно тъпите и глупави видеа, които TikTok решава да покаже на
голяма аудитория и готините и креативни видеа, които стоят на дъното на TikTok. Третото нещо е проблем на хората като мен, които качват или са качвали видеа, а именно несправедливия начин, по който TikTok премахва видеа. Ето това е едно от нещата, които ме накараха да се замисля дали има смисъл да се занимавам с това приложение повече. Имам около 200 видеа в TikTok, като над 20 са били свалени и след това върнати, защото съм обжалвал. Да не са толкова стриктни community guidelines да ги оправят или поне да са еднакви за всички. Не на мен да ми махат клип, защото примерно съм станал с сиви панталони и ми се е видяло очертанието на чурката, а някакви жени, дет, буквално ми се виждах за... буквално... не им ги махат. Друго нещо, което креаторите не харесват, е когато видео, в което са положили труд и е станало добре, не получи очакваната гледаемост, която получават по така тъпите им видеа. Има още много неща, които мога да кажа в това видео, за които да говоря и да разсъждавам, като например, че не харесвам факта, че да се крадат идеи от други креатори се счита за нещо нормално в TikTok. Но не искам това видео да става прекалено дълго. Не харесвам тези хора, както и още доста профили. Но да са живи и здрави, и момичетата от началото на клипа да са живи и здрави, и вие бъдете живи и здрави. Много искам да благодаря на хората, които стигнаха до тук. Мисля да приключвам с клипа, но вие не забравяйте, че... Е, путки, аз съм капитана! Чао!